Отваряме комиксите на Анди Студио. Помня се продукция на всички български инфлуенсъри. Започвам с това, че никой не ми е платил да направя това видео. Попаднах на един много интересен нов инфлуенсърски продукт, който е на Анди Студио. Който е комикс и някакви фигурки. И ми хрумна идея дали да не разгледам най-интересните продукти на всички инфлуенсъри и просто да ги отварям и да ги виждаме заедно. Мисля, че сега ще виждате малко по-добре, ще го анбоксам малко наобратно. Да видим дали си струва. Кутията е много голяма, в смисъл буквално гигантска. Вътре има два комикса. О, вау! О, има и плакат. Това изглежда много яко. Ето е кутията отвътре. Имаме и две фигурки, които обаче ще сгубиме след малко. Няма да ви го показвам и на вас, за да може да си го видите. Обаче ще дам на някоя ранна страница да видите колко са яки илюстрациите. Аз съм много впечатлен в момента. О, това... Всъщност тук ти разказват за всичко, свързано с въпросния свят Елементум. Имаме две много дебели книги. Едната е комикс, другото е пътеводителя. По-интересната част обаче е, тъй като аз съм обсебен от Лего, а тия фигурки много ми напомнят на това. Трябва да си го сгубиш. Това е супер яко. Обожавам такива фигурки. Ето тук има инструкции как да си ги сгубиш, една малка книжка, която ти показва всичко стъпка по стъпка. Последете с част 2, ако искате да ги сгубим и да ви покажа готовите.